И здравейте, потребители на YouTube, аз съм DioBG, с мен е LarXD. Здравейте! И днеска ще снимем малко в DDC Night, сега сме на Енда. И ще едем, ще шпим, ще едем и ще излизаме. Малко се побием. Тренчките. И така. Ям. И излизам. И паднах долу аз. Аз ме нахилен. Аз съм долу. Джостър ми скочи долу, Гоши. Чай, че ще умра малко. Какво е таргет? И така аз го бия. Говориш. О, не, брат, виж кой дойде. Скилара. Да. Стига, какво има тук? Ще бъгнат съм. Гледа и не мога да се скочи. Няма тук, значи. Ме направо на първи. Ого, админ про. А го стрелям, той ни мърда. Гошо, къде си, бе? Моля. Айде, дойш ми помогнеш. То се много баг, брат, видиш? Не знам, кой е Джостър ли? Да. Да, бе, аз с... Ого, душите ще ми се щупят. Ти панвай го, брат. Опа. Да, го банна, като не съм никакъв тук. Не ме заготвиш и той. Да. Аз Ти вериш ли? сложи верижни. Давай, гони го. Минус гащи. Какво гоня, бе? Ей, да ти... Геймър е да така не. Ого, и Джостър ще умре. Ето. И така. И той ни беше както... Ай, казвам с по... 10 легендарки, бягай. Аз ще го махна. Давай. И какво взех? Сет Pro тройка. Пълен съм с полушенки. Меч Sharp 7 Fire 3. Аре бе, ела да се бием. Друг меч Sharp 6. Колко си тъп, сега той ще избяга. И той избяга. Избяга? Не мисля, че да. Да бяга. Да бяга. Снимай ми клип тук хората да видят как бяга ли, бе. Видях ти Админ Про 1 умря нуба. Той не той е другия. Джостър умря. Админ Про избяга, казах за това. Каза умрява е тапак. Значи се обърках с тапака. И вижте наричат LarXD Hack. Така. Сега ще отидем малко спална. Гошо кажи ако се биеш да им покажа спална. Ето го спална. Аз на форма с това почнах. Как да слезеш, не може да излезеш. Охо, някак се бият на спална. Че да пробвам ги оцеля. Аз скачам да се бия с тях. И така. И то скача. Течна се дава не ми трябва. Някакъв ред 13 ми показва тим. Ама аз тимове не обичам да играем. В смисъл, само приятели. Да. Охо, убих го. Аз си съм след на спална и дом. Аз ще играя с него меч и по-хубав моя. Да си оправим малко стринчики. Глупости, козех про тройка, глупости. С меч не ми харесва. И отивам се в следващи хора. Най-чам? Мечам Sharp 2. Sharp 2 не ми трябва. Ой, там някак се бият до дупката, Гошо. Оня долу-горе е бил с 15 легендарки. Да знае, че макса, като сте на ларпи, като бити, е 10 легендарки. Да. Охо, пръснах един. Значи няма смисъл. Къде е Никит? Долу в дупката.
Премия. В комбат съм, скачай долу. Ама на лар PvP. No. Дай пак бързо. О, Блок е с... Пак е с брадва. О, отваря си Ендър честа си остави брадвата или взим легендарки, не знам. Някой сет да си вземи... Охо, без каска. Слови друга. Да. И изчакай. О, да, дай